Страницата Напредък показва подробна статистика за вашето обучение. Има 3 раздела. Тестове. Виждате вашата поредица от учебни дни, общ напредък и средна оценка. Таблицата показва резултатите за всеки ден. Самооценки. Средната ви оценка от записи, графика на разпределението и напредъка ви през седмицата. Практика. Обобщена статистика за всички ваши практически сесии. Тази статистика ви помага да останете мотивирани и да следите развитието си. В секция Записи се съхраняват всички ваши гласови записи. В горната част има филтри. Можете да търсите по ключова дума, да филтрирате по урок, по звезди или по период от време. Всеки запис показва датата, урока и вашата самооценка. Натиснете бутона за възпроизвеждане, за да чуете записа. Можете да промените оценката по всяко време, като натиснете върху звездите. Ако искате да изтриете запис, натиснете иконата с кошчето.